Здравейте, аз съм Митко, а вие гледате поредицата Готви с Лидъл. Преди да започнем да готвим обаче, абонирайте се за канала ни и цъкнете камбанката, за да виждате първи нашите нови рецепти. Днешното видео ще ви покажа как да си направите една неочаквано, но много вкусна гарнитура – брюкселско зеле на тиган. Симпатичните малки зелки, за чиято родина се счита Белгия, са определени като една от зимните суперхрани. Въпреки че дълго време не бяха много популярни у нас, днес те все по-често попадат в чинията ни и сега ще ви покажа една много добра причина за това. Необходимите продукти са брюкселско зеле, маслиново масло, кленов сироп, лимон, бадеми, магданоз, сол. Започваме с брюкселското зеле. Нарязвам си го на половинки. Като го нарежа на половинки, имам значително повече повърхност, която да може да се запече в тигана и по този начин буквално ще създам повече вкус в зелето. Правя тази рецепта с замразено брюкселско зеле, понеже постоянно се намира, но когато му е сезона, по-добре е да ползвате прясно. След като сме си нарязали зелето, взимам едно тиганче и включвам котлона на средно-висока температура. Като тигана все още е студен, нареждам зелето с разреза надолу, с цел да може да се запече. Много е важно това да се прави докато тигана все още е студен. Добавям около 3-4 супени лъжици маслиново масло. Добавям повече маслиново масло, отколкото по принцип, защото това помага на температурата от котлона по-лесно да достигне до брюкселското зеле и съответно да го сготви и запече много по-равномерно. Добавям 1-2 щипки сол и го оставям да се готви под капак за около 10 минути. Докато чакаме брюкселското зеле да се сготви, вие можете да се абонирате за канала на Lidl, за да следите нашата поредица с рецепти. И сега вече брюкселското ни зеле е готово. Можете да видите този наситен карамелен цвят, който се е получил. Сега си добавяме кленовия сироп. И ще го оставим само леко да се изпари, за да може да полепне по брюкселското зеле. И буквално 30 секунди след като вече се е изпарил сиропа, си ги сервираме. Можете да ги гарнирате с каквото си пожелаете. Като в случая аз ще използвам малко пресен магданоз. Много леко нарязан. Съвсем малко печени бадеми, колкото да придадат тази хрупкава текстура и леко млечно-ядко вкус. И накрая, за да освежим положението, ще капнем съвсем малко лимонов сок отгоре. И така тези запечени малки зелчици са готови за поднасяне. Ето така изглежда готовото брюкселско зеле. Според мен заслужава да му дадете един палец нагоре. Напишете в коментари какви други рецепти с интересни зеленчуци бихте искали да ви покажа. Чао и до скоро!